Марвано, това видео е специално за тебе. Здравейте! Това видео го правя специално за един приятел и абонат на канала, който дари на канала много хубаво желязо. Специално за него го правя, защото е написал в коментарите, че иска да види ревю на ротационния нивелир. И това видео ще е ревю на ротационния нивелир. Това е ротационния нивелир с много готин кофаре, добре защитен. Вътре е от горна страна езонапрен, а това отдолу е ПВЦ вата, която е много добре. Всичко е абсолютно плътно и е наистина добре защитен. В комплекта имаме нивелира, който наистина плътно влиза на мястото си. Дистанционно управление. Очила с червен свят за по-добро виждане на лазерът. Нивелир е с червен лазер. Зарядно устройство за самия нивелир с акумулатор на батерия. Имаме дигитална машина, която по дигитален начин, което видяхте в видеото за магарите, които апгрейдвах. По дигитален начин отчита нивото. Това е когато нямате видимост върху лазера. Ви показва къде се намира точно. На голямо разстояние работи до 300 метра. Има стойка за тази машина. Имаме и обикновена машина, която е много добре отразява светлината. Между другото, дори съвсем леко да виждате линик на лазер, когато го сложиш това нещо, се вижда много ясно, много ярко. Отзади е с едно фолио, което прави огледален ефект и се вижда много ясно къде е линията на лазера. С магнити, също така, може да я прикрепите към лата. И ключове за куфърчето с краишка. Това е общо взето в комплекта. Сега да видим как работи. И нека разгледаме самият нивелир. С хубава гумирана дръжка е. И е гумиран тук отдолу също така. Нали, против удари. Защитен е от вода по IP54. Издържа на дъжд. И има си предпазна капачка на зарядното, гумирана хубава. Имаме бутони за въртене наляво, за въртене надясно. Това е за изместване в повърхнина. Бутон за включване и изключване. Това е за калибрация бутон. Вкарва в евентуално хоризонтално или евентуално вертикално положение, защото може да работи в двата режима, като хоризонтално, така и във вертикално. Имаме скорост на въртение и точно определено място, което искаме да нивелираме. Прави лъч точно там, където искаме. Това ще го видим сега след малко. При самото включване минава калибрация. Ето както виждате, лазер ще мига ето там. И в момента механиката работи, докато не стигне перфектната нивелация. Ето в момента е калибрирано и е готово за работа. В момента лазер е спрян на едно място и има 4 скорости на въртене. Тази скорост е първата, която е бавна. Това е втората скорост. Това е третата скорост. И това е четвъртата скорост. Може да спрем лазера в някакво положение и да го въртим евентуално с ето тези бутони
на която посока ме интересува. Ето го. Така е най-прецизно, между другото, най-прецизна нивелацията. Имайте предвид, с колкото по-големи обороти се върти, толкова се намаля точността на нивелация. Но тук говорим в някакви минимални проценти. И като цяло най-точният вариант е ето този, ръчният. Може да местите точката на лазера в 360 градуса през 5 градуса. Може да въртим и на другата посока, ако искаме, както казах. Може да проектирате в повърхнина от 0 градуса, нали, когато диода стои на едно място. 10 градуса, 45 градуса, 90 градуса, 180 градуса. Може да се направите проекция, където да точно определено място, където да използвате нивелацията. Може да се ближим къде е лазерчето, примерно тук. И да видим колко може да се отклони. Ето сега ще преместим нагоре. Мести абсолютно бавно, абсолютно прецизно. Това е максимума. Когато сложиш на максимума, трябва да върнете един път назад. И тогава вече е в работен режим. Може да променяте ъгъла плюс-минус 5 градуса. Когато трябва да хванете някакъв наклон, е много удобно. И сега в момента мога да пуснете въртенето и ще спази тази повърхнина. Ето, както виждате, нивелацията на вратата се вижда най-добре. Е изместена в повърхнина. Може да изместите и в друга повърхнина. Значи, както е в момента тази повърхнина, може да изместите и някоя друга. Пуснем малко по-бързо да се върти. Примерно искате и в тази повърхнина да го изместите. И започвате да го местите и в тази повърхнина. Ето там мога да дигнем нагоре. Може да го местите накъде си искате лазерчето. Никакъв проблем. Така, когато вече е изместено, имате опция да се го върнете пак. Ето бутончето за калибрация. Само да нагласим някъде по-удобно място лазерчето. Сега ще може да видите как ще се върне в перфектна нивелация пак. Ето, започва да се придвижва, докато се върне на първоначално ниво. Ето, сега в момента е в идеална хоризонтална нивелация. Поставих нивелира и за вертикална нивелация. Сега като го пуснем, ще премине калибрация и ще стартира сам. Ето, стартира. И сега в момента имаме вертикална калибрация. Навсякъде. Просто е супер. Вижда се идеално. Абсолютно същите способности ги има и в този режим на работа. Същото, което забравих да подчертая е, има лазер както отдолу, така и отгоре. Това е за слагане на точно определено място, да мога да сложите на точно определено място и оттам да вземете вече да правите повърхни, някога интересува.
Ето тук на вратата се вижда фактически долна страна, която е на нивелира. А ето тук до менгимето се вижда горната страна. И имате в хоризонтално положение си имате маркер, където има, който да работи по вертикала. И както в момента работи по вертикала, имате и хоризонтала. Като този хоризонтал е абсолютно, нали, тези двата маркера са абсолютно в нивелация в момента. Нивелирът го закупих от Битака, съботния пазар в Стара Загора на цена от 150 лева.